прочит на този конфликт, заедно с доцент Тодор Чобанов. Здравейте, доцент Чобанов. Здравейте. Трудно е да се водят такива разговори, затова замълчаха на моменти. Истината е, че от миналата седмица до сега включвахме немалко хора, които някои от тях със сълзи на очи наистина разказваха как са загубили приятели и близки. Също така са изживели и ужаса да не знаят детето им дали е живо или не, защото е далеч от тях в момента, в който се случва терористичната атака. Какъв е обаче историческия прочит на този конфликт, който не е от вчера или оня ден? Също така има ли според вас място в момента за мирните преговори или военните действия, тази сухопътна операция, която се очаква единственото решение? Първо да започнем с това, че станахме свидетели на, може би, най-големия терористичен акт в историята, защото като сравняваме с 11 септември, спрямо съотношенията на населението на Израел, спрямо жертвите, които са над 1400, може би вече, много ранени хора има, които все още се борят за живота си. Безспорно тук станахме свидетели на изключително кърваво, варварско нападение и то над цивилни, не над полицейски участъци, не над войници, които са в казарми, над пасторалисти, хора, които живеят в малки селца, които се занимават с земеделие. Деца бяха убивани на ръцете на родителите им, разстрелвани пред семействата. Кланена купон за мир, 270 убити, зверски, жестоко убити на парти. Човешката психика не може да възприеме, нормалният човек не може да си представи подобни жестокости, камо ли да ги извърши. Факт е, че тези, които ги направиха тези неща, те се отписаха от цивилизацията, те се отписаха от нормалното, от това, което наричаме хуманно, което наричаме морално. Те отидаха в вселената на абсолютното зло. Защото да избиваш деца, да убиваш бебета, да режеш глави, да организираш керван с заложници и да се гавриш с тях, това са изключително зловещи неща. Неща, които от времената на Холокоста, на най-голямото изтребление в историята, организирано на един народ, такова нещо не се беше случвало и затова Израел е в шок. Еврейският народ, разбираемо, е в шок. Тази брутална жестокост, тя няма как да няма последствия. Тепърва години наред семействата на близките, общините, в които загинаха тези хора, ще се съвземат от огромната болка, която е факт. Сега, действително, конфликта има дълбоки корени. Може би да за зрителите трябва да започнем с това, че Арабската лига, това е организацията на държавите, които имат арабско население, преимуществено арабски държави, тя е 20 и няколко члена, 22 члена, примерно. От тях повечето не признават съществуването на държавата Израел. Само 6 държави са в някаква степен признали или в някаква степен на признаване. Останалите не признават. В Близкия изток има държава, всички знаем коя е тя, която не просто не признава съществуването на Израел, която регулярно призовава за унищожаването на Израел и еврейския народ. Така че корените са заложени на злото, са в системната политическа омраза, в неспособността и нежеланието на тези държави да намерят своя модус за съществуване. И това започва още 1947 година, когато ООН взима решение да се създаде държавата Израел, да се създаде и палестинска държава, да се раздели територията на две зони. Буквално в първите месеци след това нещо избухва първия голям конфликт. Арабските милиции нападат новосъздадената държава Израел. Серия от войни, всички срещу Израел, непрекъснати атаки. Знаете тази сага с Организацията за освобождение на Палестина, с това, че тя по едно време дестабилизира Йордания, после как в Ливан се случиха нещата, гражданската война. Един ужасяващ цикъл на насилие, само защото не може да се намери модуса да се признае Израел, да се признае правото на един народ да живее в своята древна земя. И днешните събития, за съжаление, отново са свързани с този процес. Ставаше дума за това, че две години вече много усилено се подготвяше още една много важна държава в арабския свят, може би една от най-важните, Саудитска Арабия, да сключи споразумение. Това е един много сложен преговорен процес, който тече поне от официално, поне от 21-ва. Една държави, ако не се лъжа, трябваше да... Саудитска Арабия е много важна поред причини и това, което виждахме по различни канали, че споразумението беше на финала. Тоест, две години преговори официално, по различни канали се получаваше информацията, че нещата отиват към една щастлива развръзка, още една нормализация, още един елемент в стабилността в Близкия изток ще се случи. Кого застрашаваше това споразумение? Очевидно, защото други така международни анализатори казват, че именно това е причината, основната за тази атака и за този терор.
доколкото добре познавам Израел като председател на Дружеството за приятелство с тази много приятелска на България държава, наш съюзник, следа обстановката в Близки изток и смятам, че това е основната причина да се извърши именно сега, именно толкова брутално. На кого не му харесва обаче това споразумение? Ами вижте, пак казвам, от 22 държави в Арабската лига, повечето не признават съществуването на Израел. Тоест някъде там. Основният заподозрян обаче е Техеран. Иран не е арабска държава, но управлява една теократична върхушка, която има изключително тежък проблем със съществуването на еврейската държава. Тя не може да допусне съществуването на такава държава. И оттам се смята, че се финансират и Хизбула, и Хамас. Въобще там е един извор на терористични усилия за въоръжаване, за насъскване на терористите и сигнали на омраза. Просто няма как, когато ти от ранна детска възраст, както в Газа се случва, децата ги вземат в детската градина, в първите им години в училище, вместо да учат за хармонията, за съжителството, за толерантността, те се учат как да станат мъченици, как да убиват евреи. Вие видяхте срамни сцени на радост, танци, баклава, раздаване, когато заложниците бити, ранени. Не искам да си представям какво им се е случвало. Вижте, видео. Това е злото в най-чистата му проява. Това нещо, за съжаление, и на други места по света се демонстрира, когато се радваш за страданията на някой, ти не си добър. Когато изпитваш възторг от това, че са заклани деца, възрастни хора на 80 години, оцелели от Холокоста, са убити безмилостно, това те изважда от човечеството и от нормалността. Така че, за съжаление, системната пропаганда на омраза, насъскването на цели поколения, а това се случи, за съжаление, в Газа, защото 2005 година Израел, макар и това да струваше големи усилия на политическата система, се изтегли от Газа. Това решение беше взето с идеята да се върви към нормализация. Както в Западния бряг се постигна една доста висока степен на нормализация, изтеглиха се от Газа. Само 2 години по-късно Хамас завладя. По един и друг начин те изгониха представителите на палестинската автономия, т.е. умерените, тези с които може да се води мирния процес. И започнаха, те владеят, на практика владеят целият анклав. И те обучават хората в омраза, разбирате ли? Те къде насъскват някъде хората. Там вече се изгуби ефекта от механизмите, които ООН не наложи там. Между другото, цитирам директно и Николай Младенов, който беше основен представител по отношение на мирните преговори, мирния процес в Близкия изток. Той каза, тези механизми вече очевидно е, че не работят. Не просто не работят. Защо работят видяхме преди? Какво се промени, за да не работят днес? Видяхме клипове, изработени от самите терористи, в които се вижда как те копаят тръбите за водата на Газа, които са скупувани с нашите пари на Европейския съюз, и от тези тръби паят ракети. Изстреляха 5000 ракети по цивилни цели в Израел. Представете си, вие си живеете в кооперацията. Не мога, не ми го побира. Зад вас в градинката между двете кооперации купаят установка за ракети, които изстрелват срещу цивилното население в Израел. Очевидно, помощта е давана по начин, по който всъщност вместо да се помага на нормалните хора, на цивилното население, се помага на терористите да се въоръжават. Безспорно огромна корупция в модела за подпомагане на ивицата. Вижте, тепърва ще се започва наново. Да, безспорно. Ясно е, че трябва да се върви към някаква стабилизация, но тук седи големия въпрос за отговорността за това кърваво дело, което беше извършено, защото Хамас трябва да понесе цялата отговорност за това, което извърши. Моето лично мнение е, че докато има организации като Хамас и Хизбула, мир в Близкия изток няма да има, защото вижте, те са създадени, за да няма мир. Мисля, в тях се инвестира, за да няма мир. Когато дневният ред... Трябва те да бъдат унищожени, за да унищожени, се достигне до мир. Цитирам военното правителство в Израел, които това се заканиха да направят. Повечето анализатори смятат, че докато съществуват такива организации, мир няма да има, особено тези тежки радикали от Хамас, които най-голямата ценност, която внушават на хората в Газа, е да убиват. Добре. Това не може да е нормално. Това няма как да води към просперитет, към разбирателство. Силно вярвам, че няма човек, който ни гледа в момента и да си помисли, че това, което се случи в Израел, е нормално. На база на истина и на това, което вие разказахте, и на видеята, които плъзнаха в социалните медии. Искам да ви попитам обаче за една информация, която излезе. Израел се съгласи на временно прекратяване на огъня в южната част на ивицата Газа. Информацията е от 9 часа тази сутрин на Guardian. Вижте, какво Израел, означава това? Израел е истинска демокрация. Израел е държава, в която има права на човека. Има 2 милиона араби. Това малко българи знаят, че от 10 милиона населения на Израел, 2 милиона са не евреи, са хора с арабски происход, които са мюсюлмани, повечето от тях. Те живеят с жизнен стандарт в пъти по-висок от този на арабите в съседните държави в Западния бряг,
Това са хора, които са абсолютно интегрирани в израелското общество. Много от тях са в армията. Има кадри, може да видите, молитва на обед. Едните се молят по мюсюлманския си обичай, другите по еврейския си. Няма никакъв проблем. Тоест няма да напрежение. Израел е държава, в която има истински политически дневен ред. Израел не е държава, която иска да убива цивилни. Напротив, правят се всички възможни усилия да се намали загубата на човешки живот. Именно затова първо се изпрати предупреждение на населението, че предстоят също огромната... Там има огромна инфраструктура на Хамас. Тя не може да остане да съществува. Няма как ракетни установки, след като са изстреляни 5000 ракети, преди два сигурно още три пъти по 5 предишните години, няма как това да се остави да съществува. Няма как кървави касапи да продължат да си живеят необезпокоявано в своите бункери подземни убежища. Израел трябва да въздаде справедливост. Но разбира се, целта на Израел не е да избива цивилно население, а да удари под самите терористи. Това е много трудно, защото те са взели цялата ивица с населението в нея за жив щит и заложници. Те явно се крият за своите цивилни. Това е толкова очевидно. Тяхната надежда, според много анализатори, е когато Израел започне да атакува тяхните обекти, да умрат много цивилни. Погледнете към екрана на срещата. Този също става да видите. Това са кадри на подземните тунели на Хамас. Да. Как се изгражда такава мрежа? С парите от Европейската общност и други организации, които помагат на населението в Газа. Ама доколкото разбирам, те взимат някакви данъци от цивилното население. Много вероятно. Много вероятно. Вижте, цивилното население в Газа е пленено. От 2007 година е под властта на терористи. Под властта на хора, които не искат мир и стабилност, които искат да, както виждаме, искат да убиват, искат да дестабилизират региона. Очевидно имат връзка с спонсори, които искат война, а не мир. Така че много е трудно да си представим нормализацията, докато подобни фигури управляват Газа. Просто това са организации, пак казвам, много анализатори са категорични, че това са организации, които са създадени, за да няма мир. Организации, които са създадени, за да има насилие и противопоставяне. Няма как, докато това нещо съществува като инфраструктура, като нагласи, няма как да има мир и нормалност. На финала сме на нашия разговор. Смеете ли да правите прогноза? Как ще се развие този конфликт? Безпрецедентна е ситуацията. Първо с този най-голям терористичен атентат, второ с пълното овладяване на този анклав от една терористична агресивна организация. Много трудно е да се правят прогнози. Но това, което трябва да се надяваме, първо да се върнат заложниците живи. Това е много важен елемент от пъзела, защото тяхната смърт, не дай си Боже да се е случило да са ги избили, както не е невъзможно, но да се надявам, аз като вярващ човек се надявам искрено да се спасят повечето или всички. Същевременно много важен елемент е да не се стигне до сблъсък с Хизбула, защото там има индикации за напрежение. Искрено се надяваме да не се разраства конфликта и да си понесат виновните цялата отговорност, защото няма как да избиеш 1400 човека мирно население и да не си понесеш цялата отговорност. Благодаря ви, доцент Чобанов, за това гостуване. Продължаваме с една рекламна пауза, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук с останалите теми.